как да използваме потенциала на българските общности в чужбина. Включваме Добромир Машев, председател на Института по екологично строителство, който е бивш председател на Българския културен и образователен център в еврорегион Маас Рейн в Германия. Добро утро! Добро утро! Благодаря ви, че се присъединявате към нас, господин Машев. И така, какво е вашето мнение за това, как може да се използва по най-добър начин така потенциала на българските общности в чужбина, за да могат да се възползва българския пазар на труда от тези хора, които обмислят или имат желание да се прибират в родината си по-дълготрайно? Нашето мнение е още от доста години, вече бих казал, доста позитивно, тъй като ние се опитваме по всякакъв начин да поддържаме духът на българите и да в чужбина съответно и да ги напомняме, да ги караме малко, да ги подтикваме, да търсят перспективите в България. Както чухме от предходния разговор, България има нужда от работна ръка и то както ниско, така и високо квалифицирано, между другото. А българите в чужбина са точно тези два клона, бих нарекал. Едните са високо квалифицирани, другите са работници, които работят точно в секторите, изброени от вас. Като се започне от туризма, стигне се през строителството, разбира се, и отиваме в фабриките. Така че, ако успеем да си мобилизираме този ресурс и да му дадем съответните условия тези хора да се върнат и да се реализират по-нататъчно в България, това би било една правилна стъпка в правилната посока. Въпросът тук би бил по-скоро доколко този координационен център, който в момента се създава, ще има този ресурс, знанието и кой ще го управлява, с каква цел се прави, защото сами знаете, че до момента нямаме тази подкрепа до такава степен, бих казал, или тя е по-скоро разхвърлена, но когато се създава такъв координационен център, е важно той да има съответната власт и да може да координира по съответния начин вече отделните ресурсови звена, които обаче са към отделни министерства. Тоест, това по-скоро би го така видял като един проблем, който в момента власт имащите трябва да решат, преди изобщо да видим как този координационен център започва да работи. Точно така. Този съвет ще координира политиките за българите извън страната. До момента по ваши наблюдения, какви са основните липси? Какви са дефицитите при тези политики? Политиките, да, ние практически не ги виждаме. Защото относно даването, имаше няколко инициативи, специално за Германия мога да кажа, предполагам, че и колегите в по-големите български общности, Холандия, Испания, Англия, също създават таки инициативи, така наречената българска джоб борза, в която млади завършили вече българи студенти биха могли да намерят работа там. Иначе средностатистическия работник отдавна вече така горбечийства в чужбина и работи както една година може би в Германия, следващата година в Испания, третата година си остава в България. Но по-важно според мен би било действително да се насочат тези политики в двете посоки. С високо квалифицираната работна ръка, която може да вкара между другото и много капитал, много ноу-хау, много опит обратно в индустрията. Да докара даже може би по-големи инвестиции, защото ние самите в момента, нали, аз вече удех, така да се каже, този път и до голяма степен съм в България, но в момента, нали, пак отново някъде на път, но това, което ние правим е да внедряваме и да се опитваме да правим производства в България, съответно, нали, в нашия сектор, екологичното строителство, но точно това би бил пътя, който би могъл точно чрез такива политики да бъде малко или много субвенциониран, малко или много, както се прави между другото във всички останали западноевропейски държави, и подкрепен. Ако щете, подкрепен даже с идеята да не му се пречи.
но като цяло това би бил пътя. Т.е. насочване на политиките на българите е извън чужбина да се връщат и да създават в България. Вие ще се опитате ли да привлечете такива българи, които живеят зад граница в вашите инициативи, активности покрай Института за екологично строителство? Да, даже не само се опитваме, вече го и правим. И едното от нещата, които всъщност правим, е да дадем възможността на хората да работят независимо откъде. Като казвам независимо откъде, нямам предвид само България. Нашите служители са в Русе, в Варна. Тоест дистанционният начин, модерният дистанционен начин на работа. В Германия имаме няколко служители. Тоест опитваме се действително да дадем възможността на хората да работят оттам, откъдето на тях им е удобно. Като в същия момент мобилността, личния контакт се осигурява чрез срещи в съответно различни страни, което дава възможността и самите хора да почувстват добавената стойност на това да работиш в една интерактивна международна среда. А какво е мнението ви за използване на потенциала на студентските общности на българи в чужбина? Нещо, което предишния ни събеседник спомена. Това изглежда сякаш най-логичният начин България да се опита да привлече сравнително бързо, след като завършат българите университетите в чужбина, да ги върне обратно, тъй като може би едно семейство, което се е установило по-дълготрайно и вече е започнало да хваща корени в Германия, Англия, Съединените щати, по-трудно би се върнало? Това е така. Аз даже мога да дам и примери за точно такива семейства, които са хванали корени, а техните деца пък се връщат в България поради една или друга причина. Дори избират да следват в български университети, което е похвално. Тоест, не трябва да изпускаме и тази инициатива, т.е. да дадем възможността на български деца, учили в немски училища, да кажем, или в американски училища, да се върнат и да завършат висшето си образование там. Но що се отнася до завършилите вече, т.е. младите специалисти, аз би ги оставил както да натрупат малко опит в международни фирми и тогава да бъдат привлечени, но постоянно да бъдат в един басейн от един пул от кадри, да се знае кои са тези хора, да се следи тяхното развитие. Съответно, това е работа, разбира се, на фирмите, но пак, когато искаме да привлечем такива млади хора обратно в България, трябва да им дадем същите условия, ако не и даже малко по-добри, от това те да заминат или да останат в щатите Германия, Англия. Защото конкуренцията на пазара на труда е в момента невероятно висока. Както знаете, не само в България липсват хора, а и навсякъде другаде. Като и в тези страни, мога да говоря сега с директен пример за Германия, и високопоставения менеджмент всъщност в момента се пенсионира. Големите немски традиционни семейни предприятия не могат да намерят последователи, т.е. кой ще поеме всъщност ръководството на тези позиции. И точно по тази причина мога да кажа, не само българ, разбира се, така източния блок като цяло е високо ценен, защото ние сме един доста трудолюбив народ. Благодаря ви много за това включване и успех. Добромир Машев, председател на Института по екологично строителство и бивш председател на Българския културен и образователен център в еврорегион Маас Рейн в Германия.